първата идея, какво казва Кабала за Бога. Бог е Бог, защото е неизтощим източник на същества. Безконечно множество от духовни същества. С Бог ни свързват древни и много дълбоки съкровенни отношения. Бог живее тайно в нас и играе много дълбока вътрешна роля, но ние трябва да го търсим и изучаваме дълбоко в себе си. Според Кабала, целта на човека е да постигне съкровенния живот на Бог вътре в себе си. Съкровенната любов е място, в което Бог слиза при човека и среща неговия глас и неговата молитва. Обикновените хора трябва да ходят някъде в църква, джамия, при приятел, а Бог е мястото на любовта. Мястото на явната и скритата среща. Любящо мъдрият човек е таен участник в съкровенния живот на Бога. Тук нека само да допълня, че съкровенното е пето измерение, то е нещо по-дълбоко от духовността, която е четвърто. Тук става въпрос за по-дълбока степен. Любовта е просто любов, но съкровенната любов е изпълнена с Бога. Но за да я разбере човек, той трябва да преживее Бога. И тогава той влиза в смисъла. А смисъла е отвъден и мистичен. Той не се намира в този свят, нито в оня. Той се намира, както казах и преди, отчасти във вечността и отчасти в безкрая. Само близостта до тази любов може да върне силата на живота. Смисълът на живота е във възстановяване на Бога в нас и в пълното му възприемане. Когато служиш на Бога истински, ти ставаш част от Него. Ангелите се стремят да станат човеци, защото съвършеният човек е Бог. Скоро обяснявах на едно място, че ангелите жадуват да станат човек и да слязат и да минат през тежки страдания. Защото ангела не може да стане Бог. Той е ограничен, той няма свободен избор. Служи на човека, служи на светлината, но той не може да се развива и да стане Бог. Човек е Бог в развитие и човек може да стане Бог, а може да стане чудовище, може да стане звяр, може да стане много неща, но ангела не може да върви по този път. Който няма велика представа за Бога, той има земни цели и не може да получи подкрепа от истината. Той накрая става опустошен и нещастен. Преживяването на мистичното откровение е изхвърляне на света. Това е да преживееш Бога, разбира се, с Негово позволение. Мистичното откровение е предаване насаме на нещо от Бога на човека. Ето защо богомилите, само се отклонявам за малко, са издържали на кладата. Те са видяли нещо от тайната на Бога и вече кладата е безпомощна. Любовта поглъща кладата. И Боян казва, любов, която не поглъща кладата, това не е истинска любов. В мистичния опит, който е преживяване на Бога, и словото, и речта са изгонени. Защото в това преживяване нищо не можеш да кажеш. Казвам това, защото ума се иска нещо да обясни. Това преживяване надминава думата преживяване. То е нещо като приказка без край. Обаче ума иска винаги да има край. Само че там няма никакъв край. Усилията на човека не помагат, докато Бог не ги благослови. Ще обясня. Може да правиш много усилия, но ако не си искрен,
напълно искрен и честен към себе си и към тези усилия, все ще ги правиш, те ще се отлагат, има нещо хубаво, в друг живот пак ще продължиш, но в самите усилия трябва да вкараш нещо друго, голяма чистота, за да дойде благословение. Когато тези усилия са благословени, в тях се вливат съвсем други качества. Който е видял нещо от лицето на тайната, получава нещо, което го няма в света. Когато човек пропадне в тъмнината и се извисява, това доставя радост на Бога. Всичко, което се прави заради Бога, е действие срещу нечистите сили. Бог остава скрит от нас, докато намерим правилния метод да го открием. Стремежът към знание е човешко дело. Стремежът към Бога и стремежът на любовта към Бога е Божие дело. Който е възлюбил Бога, Бог му дава нещо от своя вътрешен глас, който го учи точно как да работи върху себе си, понеже вътре има безброй гласове. Но тук вече, който се е посветил, Бог така налага тихия си вътрешен глас и му казва как да го различава. Как да го различава от всички други гласове. Аз съм виждал много хора, които бъркат и ангел с дявол, и ангел с серафим. Даже пророк Исаия бърка едно преживяване, като мисли, че е преживял серафим, а той е ангел пламтящ. Съвсем друго нещо. Значи даже там може да станат грешки, но тези, които имат по-дълбоката мъдрост, виждат и различават това. Значи той му дава своя вътрешен глас, който тайно го обучава, защото той наистина иска да работи върху себе си. По законите на правилността. В този случай вътрешният глас прави така, че отстранява всички други гласове. Защото той става особено силен, особено ясен и много точен. Там вече няма колебания.